лева. Чакайте. Грешите 8. Ето ви 8. А работи ли? Да, ето така се работи. Ето ви. Така. Сега. Чакай. 8 лева. 8 лева. Там от корнизите, ама тия са малко по-сиви. Бяли от тях такова. Хайде, аз искам да ми продадете. Искам да ми продадете цигари. Цигари искате ли? Да. Добре. Цигари, чакайте. И пирони искате. Не, искам цигари. Цигари, чакайте. Колко струват? Ето ви, ето. Колко струват? Чакайте. $12. Това рестото ли ми е? Не. Даде ви 12, а ние рестото. Господине, кафе имате ли? Кафето чакайте. Ето. Да го проверим колко време. Ще го разлеете. Няма. Ето. Чакайте, искате ли вода или сок? Сок от какво е? От портокал и лимон. Добре. Чакайте. Ма това е вода. Колко килограма е? Още не е спрял да се върти. Добре. Това ще струва много лева. Чакайте да спре, защото ще ме вземете много скъпо. Готово ли? Още не. Знаете ли колко лева струва? Колко? Скъпо е. Отказвам се. Отказвай и купете си нещо друго. Какво? Ако искате една вода. Тя най-ефтина ли е? Ефтина. А студена ли е? По-добре си е стоплето, че е студена. Защо да си я стоплим? Защото е студена. Ми къде да я стоплим? Ние нямаме. Имаме нещо за вас. Въпреки ако имам печка. Нямам печка. Добре. Сега ще сложим едни скъпи рамки. Печки за зъби. Такова, ако желаете. Какво? Печки за зъби искате? Ама те върват с пържалка. Добре. Чакайте. Пържалка имате ли? Не. Еми, за какво ми са клечки за зъби? Нещо ми Аз нямам и зъби. Ако желаете, А зъби предлагате ли? зъби не предлагам. Зъби. Зъби, ако се купите тези неща, ако искате, И какво? струват. Чакайте. Ще ви дам това и това. Едно, четири, отново, 5. Колко струва всичко това? още не. Отстъпка няма ли да ми направите? Отстъпка. Колко ми е отстъпката? 8 лева. Или, знаете ли колко лева е? Не. То е този път, много лева. Моля, ми дайте много лева. Нямам. Добре. Махнете ми част от стоката. Ще... Ама вие ми изпихте сок, аз си го платих. Това е нашия сок. Служебен. Да, служебен е ли?
Ако искате си купете две неща. Например, какво? Например, цигари и пистолет. Ей, къде да хода с тия цигари и този пистолет? Купете си ги от магазин за престъпки. Сега вие ще се дама камара. Кажи, госпожо, заповядай. Госпожо, заповядай. Благодаря. Това ви е по-машина. Кажи пак благодаря. Пак Заповядайте отново. заповядайте. Благодаря. Чакайте.